Здравейте! Предстои среща с много любопитен събеседник – режисьорът Теди Москов. С един толкова нестандартен човек ще си говоря по толкова стандартни теми, като семейството и рода и как родовите белези определят творческия потенциал на човека. Синът на Теди Москов е роден на бъдни вечер. Как семейството му празнува Коледа? Не ни пропускайте! Здравейте. Стефан Стефанов Москов е роден на 7 октомври 1960 година в София. Син е на поетесата, писател и сценарист Рада Москова и на доктор Стефан Москов. Завършил е режисура за куклен театър в Витис при Юлия Огнянова, а през 1992 специализира режисура за драматичен театър в Академия Дарте Драматика в Рим. Основател е на театър Ла Страда. Режисьор е на телевизионното шоу «Улицата», което получава златна роза на критиката в Монтрио през 1996. През 1995 година Теди започва работа в различни театри в Германия. В Хамбург поставя Сирано дю Бержерак, в Штутгарт «Спящата кръставица», в Дармщат «Краля Елен». Работи и на други чуждестранни сцени. През 2002 година излиза игралния му филм «Рапсодия в бяло». А през 2006 показва документалното заглавие «Преводачката на черно-бели филми». През 2010 година Теди Москов получи наградата «Златен век». Съпруг е на актрисата Майя Новоселска. Двамата имат син, който е избрал професията на оператор и режисьор. След промяната театрите се плъзнаха по жълтото. Търсеха секса, търсеха най-низката емоция, не всички. За да привлечат публика. Сега започнаха да правят доста по-качествени. Напротив, бас сега е с някакви ужасяващи неща. В заглавията, ако няма нещо... Редки тъпанари също е за компромисно заглавие. Той го измисли Андрей Слабаков, без да знае, че измисля заглавие. Аз му казах с кои персонажи от филма на Моничели се занимавам, тия кръци. Той вика, какви кръци, бе? Те са група редки тапанари. Викам, а така. То щеше да се казва група редки тапанари. Лесно се отключва с фиба, да знаеш, по принцип, да знаеш, да. Добавям второ обвинение. На законно отключване с фиба, на законно заключени белезници. Не, преди имаше и стойностни неща, но те минаваха между капките. Някой като ми каже социалистическата култура. Не, казва се културата въпреки социализма. Въпреки всичките забрани, ограничения, връзкарство, подмазване, страх. Въпреки това имаше култура. И тя беше много стойностна, защото имаше въпреки това. Това, че ти дават почивна станция да имаш и те държат на заплата без да си изиграл и две роли през живота си в един театър, това беше обгрижване специално, но те държаха в клетка. Сега го няма това обгрижване, е рисковано да си... Аз съм на свободна практика, никога не съм постъпвал на щат след комунизма. Винаги съм се чудила, защо не сте отишъл в Народния театър, например, или в Сатиричния? Ами аз съм работил като гастролер в Народния театър. Не обичам да съм ангажиран, да хода на работа, да се разписвам, като влизам и излизам в някаква сграда. И по план те ми предложиха в Хамбург, в Талия театър, 2-годишен договор да работя. Аз го отказах. Като работата е да направиш две постановки годишно, но да се явяваш, когато директорът извика, на някакво гледане, на сбирки, някакви такива. И го отказах. Това не обичам да съм ангажиран. От дете мечтая да нямам работно време 8 часа, за да мога да ходя на ски, когато си поискам. Вие си летите по вашия си начин, с вашето си криле. Аз обичам да мене. Те ми плащат, немците, като ме казват Германия, ми плащат VIP самолет, но аз обичам с колата. Защото те плащат 22 евроцента на километър, аз пътувам за 6 цента. Тоест, като тръгвам за Берлин, минавам през Гърция, ферибота, Италия, цяла Италия, после Швейцария, и може и през Австрия, може и през Франция малко и така. За мен пътешествието е живота, не целта, самия път. Цитирам Лао Цзъ, но голяма работа. Защо да не цитираш нещо, към което се чувстваш близък? Пътят е целта. Банално е, но е така.
много пъти паля колата и не знам на къде тръгвам. И ми махнаха ни на автостоп. Викат, на къде сте? Викам, вие на къде сте? Те викат, ми ние сме към Варвара. Викам, аз въобще не бях за там. И ги закарахте? И ги закарах там. И... Им казахте довиждане? Не, аз там имам къде да спа, защото от юноша хода на Варвара на квартира и Димо, който е в хотела и Варната, другия хотел, винаги те знаят, че има шанс да дойда и има място за мен. Сега върху какво работите? Защо не възстановите улицата? Говорих с един спонсор, чието име няма да спомена, защото не съм го питал дали мога да му спомена името. Той иска да застане зад мен, да спонсорира улицата. С тези нови артисти от тапанарите, с които се сработихме, би могло да се направи нещо добро. Кръстила Фазанов? Кръстила Фазанов. Той го си изгубихте? Не, той изгуби мен. Аз него не съм го губил. Той ме изгуби. И той си е в комиците. А пък Христо Гърбов също е в комиците. Ние с Христо имаме великолепни отношения. Така. Казвате, че винаги ви интересува неслучалият се човек. Това е човека на прехода. Колкото е клиширано да ви звучи. Това е човека на комунизма, не на прехода. Неслучалият се човек, на който му забраняваха да се случи, беше преди. А прехода... какво се случи по време на прехода? А чия той е преход? Това е... кой го направи? Кой махна Тодор Живков? Вие или аз ли? Кой? Те си го махнаха. Кой си назначи милионерите? Тоест преходът е един посткомунизъм. Те си ги назначиха милионерите. Кой назначи СДС? Те си назначиха СДС. Всичко е това. Това е резултат на онова време. Това е дете на онова време. Това е болест на онова време, от която не мога да се излекува никой. Не случи ли се човек? Не случи ли се човек? Значи аз знам хора, които са много по-изобретателни от мене, но никой няма да станат режисьори или сценаристи. Той се вече забатачил в някаква ежедневна професия и няма как. Колко такива има и всякакви хора, които не са успели. Баща ми е пример за неслучил се човек. Но него прехода нищо не му направи. Него му направи онова време. Между другото, споменахте брата на вашия дядо, доктор Атанас Москов. Да. Който е социал-демократ, много изявен, бил депутат. И след това лежи в лагерите. В Брюксел е бил в Социалистическия интернационал, в изпълнителния комитет. Т.е. от тия хора, които са в ръководство на Социалистическия интернационал. Личен приятел с Леон Блум, голямата фигура социалистическа, с Толиати италианския и с много други. Той застава в опозицията след 9 септември с социал-демократи, земеделци, Никола Петковисти и по време на процеса е станал адвокат на Никола Петков. И също така печели срещу Георги Димитров в Ючбунар, най-работническата махала, печели изборите за народен представител. Касират изборите, нали, обявяват ги за невалидни, него го арестуват, карат го да се откаже от адвокатския си дълг. Той казва, не мога да се откажа, това е като лекарския дълг, адвокатския. 2 години в следственото отделение тук в Килия, на Лъвов мост, дето е дума на терора, излезе един филм такъв за тях, без съд и присъда, после концлагери в Белене и още някъде, мисля, че в Богданов долу ли къде, 5 години. И цял живот в Севлево трябваше да се разписва сутрин и вечер в милицията. Цял живот мярка за неотклонение. И кога дойде Горбачов и тук те решиха копоите, че им пада властта и че трябва да се даде някаква свобода, само на него не позволиха да дойде в София, той остана. Трайчо Костов го обявява за враг номер 1, защото той има такова обаяние и такава ораторска дарба, че когато му изключили тока да не може да се чува по микрофона какво говори, на площада е станала така тишина, че той е продължил митинга и речта си и никой не е гъкнал. И освен това е истински социалист. Не... социал-демократ. Да, той се нарича социалист. Намирате ли някакво очарование в социал-демокрацията? Намирам, разбира се, но сега времената са други. Тогава той Чичо ми, ние му викахме Чичо Танио. Чичо Танио ми е разказвал, че те са се борили против детския труд, борили се работниците да имат право на болнични и са се борили жените да имат еднакво заплащане. Защо да имам нещо против тия неща?
плюс, нали, идеите на, на социалното равенство. Обаче тия, които са против детския труд, като взеха властта, какво направиха? Говорите с много подробности, с много отношения, с много емоции. Аз съм просто за... много приказлив и понеже ми скача от тема в главата и като почна за едно, то ми идват и другите. Пишете ли сценарий по неговата книга «Роб се връща»? Не, още не. Искам да я напиша тая книга с опитен сценарист. Привлякох Светослав Овчаров, който доста добре ги умее тия работи. Той хареса книгите на Чичо ми. Какво искате да направите? Са... Документален филм? Не, не, не. Игрален, игрален филм? Игрален. Сериозен. Документален. Той има няколко за него правени. Искам да направя, защото това е картина на 20 век от 30-те години. Светли Овчаров каза, че точно исторически най-малко са застъпени тия години в литературата и в сценарите. Танас Москов има уникална съдба. Той завършва в Брюксел право, има докторат по правата на малцинствата, международно право, което го прочете сега толкова съвременен, как все едно е писан сега, за сегашните събития. А пък, между другото, дядо ми, професор Иван Москов, негов е учебника по лекарска етика, деонтология, по който учат и до ден днешен студентите. И Атанас Москов там се запознава с Леля Рене, белгийка, женят се, идват в България, той влиза, става депутат, излиза, ражда им се син, който умира на 20 годишна възраст от рак, като него, вече 60-та година, когато аз съм се родил. Не го пускат от казармата за прегледи, казва, че е симулант, но така де, успява да излезе да и умира в Франция. Той отива с майка си, пускате да го заведе в болница в Франция и там умира. На 20 годишна възраст им умира детето. Те са били на прага на това да се самоубият, но Леля Рене е казала, умрем ли ние, умира и паметта за него, ние трябва да живеем, за да носим паметта за него. И вече целият ужасяващ живот на Чичо Митанио с белене, с доносите, с предателствата и с това, че той не пожела никакво отмъщение. Той си остана социалист в мисленето си. И той е просто уникална личност. И целият му живот е... Това е Белгия, България, Белгия и България преди комунизма, по време на комунизма и малко след комунизма. Това са три исторически епохи през живота на един човек. Имаше подобен филм, разбира се, съвсем различен, 20 век на Бертолучи. За двама души стача. Ще бъде много любопитен вашия режисьорски поглед върху тази. Ще бъде живот и здраве, ако се намерят пари, ако стане, ако може би социал-демократи биха дали и бългийски, и български нещо за някакъв бюджет, защото тук да се разчита на нашите филмови центрове е много... Но това е далечен проект. Той в момента не ми е това на главата. Има ли място за едно връщане към миналото? Не трябва ли сега повече да се гледа към бъдещето? Не, никой не знае на къде трябва да гледа, кое е минало, кое е бъдеще. Има теории, че това са паралелни светове, които текат едновременно. Трябва да се знае миналото. Не може ти да не знаеш нещо. Не може ти да загърваш нещо и да се правиш, че не го знаеш. Тоест, трябва извращенията на всички гадни режими, които има в България, да се изучават в училище. И тия неща, младите социалисти трябва да ги знаят. Мен ме очудва, те са социалисти, не са комунисти. Защо нито един от тях не отива? Там Станишев, Корнелия, Нинова, не отидат да положат цвете пред паметника на загиналите, избити от комунистическия режим хора. Защо това не става? Значи, те не са се отделили от това. Сергей Станишев, като ме видя, един път ние Атанас Москов, каква велика фигура, това онова. И това. И толкова. И с това се приключим. И с това се приключим. Отидете да ви видим, че наистина сте се сменили, че сте модерно, ляво мислещи хора. Отидете и кажете, ние не сме тези, които убиваха и вкарваха хора заради вицове. Ги вкарваха в концлагер. Андрей Пантев един път от Народното събрание, аз гледах по телевизията, каза, вие убихте Гео Милев, ние никой от такъв ранг интелектуалец не сме убили. Първо, ние не сме убили Гео Милев. Моят дядо, който бил в концлагер, Чичо ми, който бил в концлагер комунистически, те не са убивали Гео Милев. Тоест, не заради това са вкарани в концлагера. СДС, никой от тях не е убил Гео Милев.
на майка ми любимия поет е бил Гео Милев и Вапцаров като млада. Ние си мериме кой колко е убил, кои сме ние, кои са те, кои сте вие. Това е толкова глупаво, някаква аритметика да се прави. В тези ужасни лагери хората едва са оцелявали. Обаче там също имало много ирония, самоирония. Е, веднъж Свинтила каза при Кевор Кеворкян, нали, и той бил в концлагер. И Кевор го попита как оцелявахте в лагерите и той каза, процъфтяваше анекдота. Това го съм го запомнил, това изречение. Чичо ми Атанас Москов описва в книгата си «Роб се връща доста от живота в концлагера», но той не говори за това. А дядо ми, Стефан Сираков, избягваше въобще да говори за лагерите. Той също е бил в лагер. Той също по донос на най-добрия си приятел за нещо, което не е направил. Но приятеля, понеже те на сила са го накарали да стане доносник, заровили са му пистолет в градината и са го намерили ушким и казал, ти готвиш въоръжен бунт, стани доносник, той отказал. Тогава на другия ден катастрофирал сина му и те му казали, следващата катастрофа няма да е толкова лека и той приел. И явно, защото той пък е много богато фабриканско семейство, явно за да покаже, че е сътрудник съвестен, да не го повече тормозят, е натопил дядо ми за нещо, което не е направил. А именно те са пили ракия, дядо ми е търговец на вина и ракии и са съобщили, че умрял Георги Димитров по радиоточката. А той е казал, че дядо ми е почерпил, за че умрял Георги Димитров. 4 години в концлагер заради това. Когато взимат дядо ми Стефан Сираков в Белене по фалшивия донос, баба ми отказва да стане доносник. Поради това уволняват от всякаква държавна работа и я прибира някакъв бъртовчет в Сивлево. Те са от Габрово иначе. И майка ми обявяват за класов враг, не й дават после да следва. Много такива нещата. Баба ми е героиня, защото сега вика, бе, то не е могло да не бъдеш доносник. Могло е, но с цената на нещо стига. Ако имаш достоинство и самоуважение и някаква, каква да е нравственост. В рамките на нормалното не можеш да приемеш да станеш доносник. А сега горди доносници ми се похвалят, че било те в името го правили на дълга към отечеството. Да. Ужасно е да си доносник, но затова си иска много достоинство. Да се откажеш, да. Ими ето, аз съм горд от моята баба Бегония, се казва тя, че е отказала. Бегония? Да. Дядо ми викаше Бежонке. Бежонке, то на Габрово на и меко говорят. Бежонке. Бежонке. И така. Имате интересно семейство. Ими да. Доколко родовите белези определят съдбата на човек? Ими, сигурно... Ние с майка ми сме си говорили, аз нали се боря с... Режисурата е борба с характери, нищо друго. Аз нямам проблем да измислям, имам проблем да се преборя с някой, който изведнъж се оказа непреодолим характер такъв. А пък характера ти не можеш да го промениш, защото той стотици хиляди години се е наслоявал. Това си говорихме с майка ми. Значи комбинация от предци, гени, зодиакални положения на звезди и това... Ти не мога да промениш за една репетиция един човек, който от прадедите си до сега е носител на тая характеропатия. И аз съм също такъв. Аз съм много избухлив и гневен. И така. Вие се водите, имате славата на човек с чепат характер, а интервюто беше много приятно. Не мога да бъда чепат. Някой, като каже истината за някого и той вика, ти си чепат. Не бе. Аз не съм антикомунист, аз искам да се знае истината за комунизъм. Това не значи, че съм антикомунист. Примерно, ако кажа, тая ябълка е кисела, аз не съм антиябълковист, просто казвам вкуса на ябълката, че е кисел, нали? Не, не че мразя ябълките. Нали, тия работи са толкова глупави. Близките ви проекти? Близките ми проекти, сега като свършим интервюто, трябва да ида да взема едни документи. Да преснимам един нотариален акт. Близките ви творчески проекти. Близките ми творчески. Мен всичките ми проекти са творчески. Аз като карам кола също съм творец, защото не знам на къде пътувам. Та близките ми проекти. В момента довършвам, започнах малък голям човек филма на Артър Пен с Дъстин Хофман, уникален уестърн. Го правя в кукления театър Варна, театрална версия. За драматичен театър. Те куклените артисти във Варна са много... много свободни и отворени, играят много добре при мен. И стигнахме до там, че
написах сценария, но се стигна до там, че отново трябва да се измислят нови неща и малко забатачихме. Сега от 10 януари продължаваме нататък. След което съм говорил с директора на Пазарджишкия театър, с тези редките тапанари артистите, да се направи в Пазарджик едно представление. За сега е по един хърватски филм «Децата на свещеника», който е много смешен и смешен и сериозен. И за един свещеник, който е притеснен за прираста на населението в едно, на едно малко островче и почва да дупче презервативите с кърфичка, за да може да се родат деца. И острова става с най-бързо растящо население. Идват двойки от цял свят в него да се съвкупляват, да им се родат деца с проблеми в раждането. И така, и не само това, е доста неща. Това се обсъжда. За сега само алабала на разговори. След което Владо Левчев има една много интересна пиеса за Крали Марко, когато става въпрос за конфликта между историка и певеца на песни народни за Крали Марко, без този конфликт да е ярко изразен, че историческите факти са едно, пък митовете за Марко и песните за него са съвсем друго. И за ролята, огромната роля на жените в живота на един балкански идол. И въобще за това има ли смисъл да създаваме идоли от разни хора, които не са съвсем чисти в поведението си. Разбира се, и не само за това. Тая пиеса и търса Софийски театър, в която да бъде направена. За сега отказаха няколко. И разбира се, един проект с Габровска община Габрово за един голям фабрикант Бобчев и около него няколко други фабриканти. И от този дух на българина, който след освобождението се втурва да гради индустрия. Много интересна тема. И промишленост. И Бобчев отива да купи парна машина от Англия за фабриката си, като преди това е купил пак такачна машина, пак от Англия. Историята е дълга, но аз ще разкажа, ще се опитам и двете. Той не знае никакви езици, пътува с табели по врата. На едната пише на немски във Виена. Този човек трябва да се свържи с еди кого си, еди къде си. След това във Виена му окачат друга табела на френски, във Франция, какво що. После в Англия на английски. Той отива, купува тая парна машина, докарва я със шлеп до Свищов или до Лом, няма значение за спектакъла, май до Свищов и оттам с 40 волски впряга е кара до Габрово. Като в Дряново тя засяда между две къщи, той купува къщите и ги срутва, за да може да мине машината. След което габровците били ужасени от това, че някаква непозната конструкция, теглена от много биволи, върви към града и почнали да пищат и да бягат и да се плашат. И Бобчев наема комик, който да седи в котела на парната машина и да се плези, да прави смешки, да успокоява децата. Между другото, биволите умират по време, истина е, умират по време на пътя и така нататък. Когато той, за да прецени как да я докара до България машината, поискал точните й размери, но те били фирмена тайна, англичаните не му ги дали. И тогава той почнал да обикаля около машината, уж да я разглежда и се спъвал и падал от време на време и по собствения си ръст преценил, измерил и преценил. Това е една трогателна находчивост и предприемчивост, за която нищо не се говори и не се знае. Габрово става, мисля, че ще сгреша, но горе-долу, без да хиперболизирам, 1500 занаятчийски работилници и 400 фабрики в Габрово. Това малко градче. И също така покрай него има и много други банкери. Има Иван Хаджипенчович, който прави първата електроцентрала в България. В Габрово има първата хокейна площадка и първата електрическа кружка е сведнала. Бай Андрея Момерин, приятел на дядо ми, който пък назначава хора от белогвардейци да пеят по време на работа и да работят вътре в фабриката. Пенчо Семов, Рокфелера на Габрово, който подкупва с 300 000 златни гроша, подкупва Ньойския конгрес, за да оставят територии в България. Строи за училища за работниците си, домове за пенсионерите, раздава заеми, какво ли не прави благодетеля на Габрово. Строи белодробна клиника в гората Парахода.
така да направя един събирателен образ на този изобретателен предприемчив българин, което е също много сложно. И това те първа сега. Ще бъде много интересно. Живот и здраве, ако успея да ги завърша всичките тия работи. И същевременно с Мони Шварц решихме този този свещеника, който пробива презервативите, да направим наша версия. Че в едно градче със смесено население, населението намалява. Емигрират хората и не се раждат деца. И тогава българин, арменец, евреин и турчин се обзалагат кое население по-бързо ще порасне в града и отиват да правят деца в този град. За да се вдигне раждаемостта и там вече се срещат с невероятни перипетии. И връжди се появяват на тема женско съперничество, мъжко съперничество относно жените. Няма в никакъв случай няма да е някакъв с расови такива и отклонения филм направен. Вашия син е роден точно на Коледа, нали? На 24-ти, на бъдни сутрин. На бъдни сутринта. Вечер. На бъдни вечер, сутринта, на 24-ти. Как празнувахте бъдни вечер? Как празнувахте Коледа във вашето семейство? Ами в моето семейство си празнувахме Коледа. Първо се пускаше немското радио да се слушат коледни песни, защото по време на комунизма това не беше официален празник. Да си дойда аз на старата тема. Съединението на България, независимостта на България не бяха официални празници. 3 март дори не беше официален празник. С много зор 24 май беше деня на славянската писменост. Тя не се наричаше българска писменост, а славянска писменост. И празнувахме няколко чужди празници. Деня на съветската армия. Сега имаме ден на НАТО да празнуваме. Някакви глупости такива. Победата на Октомврийската революция също празнувахме. И разбира се, 9 септември също се празнуваше. Такива важни работи, важни дати за историята на България не бях. И така, Коледа не се празнува. Хората се страхуваха да празнуват много-много Коледа. Да не си купуваха, демонстративно си купуваха елхите за Нова година, след Коледа. Ние си ги демонстративно си ги купувахме на Коледа. Ходихме в други църкви, не в нашата, за да не те натопат милиционерите. И по Великден и по Коледа се ходеше в църква в друг квартал. Аз съм кръщаван тайно в къщи в Габрово. Дойде цивилен поп, сложи расото в къщи и ме кръсти там в една кофа с вода. Защото не се гледаше с добро и око на тези, които се кръщаваха. Казвахте ли си молитвичка? Всеки път се казваше тази молитва преди хранене, която е. За хляб наш насушни. Отче наш. Отче наш и така нататък. Аз не я знам цялата на изуст. Човек, според мен, не трябва да се моли на Господ в църква или с думи, а с мисли може да изпрати послания към Бог, без да го формулира с думи. Със сърцето си. Да, сърце ли, какво е там? Подсъзнание, нещо. И с мозъка също. Да усетиш, че си изпратил някаква молба. Така, на сина ми има много трудно си празнува рождения ден, защото на бъдни вечер кой ще ти дойде на купон? На гости никой. Ние се събираме на обяд на бъдни вечер, сядаме да му празнуваме и рождения ден, а вечерта вече се празнува само бъдни. Не, вечерта само се празнува на бъдни вечер там, какви са ритуалите. Дядо Коледа вече няма за кого да идва, защото порасна и сина ми, а внучките са и две. Внучки. Имам две внучки, са още много малки за дядо Коледа. Много благодаря. По традиция винаги моля накрая моя събеседник последен да зададе въпрос. Вие кого искате да попитате и какво? Ще питам колко е часа. Аз имам един разказ за един, който го питат колко е часа и той, понеже не може да отговори, всеки път като казва колко е стрелката за секундите,
отминава. Той не може да отговори с точно, се самоубива. Но те първо ще го редактирам и ще го издам, може би, някой път. Много благодаря. И аз ви благодаря. Не стана ли много фукливо нещо? Се фуках пак.